Участниците в състезанието премериха сили на 2 юли на трасе, определено за целта в района на комплекса. Денят за всички започна в 8:30 часа с кратка церемония за откриване. Точно в 10 часа и 45 минути състезателите отварят запечатания плик с временния опознавателен знак. Начало на състезанието бе поставено в 11 часа и 30 минути. Всички участници са равнопоставени, като целта е всеки да установи възможно най-много връзки с централата или с зададената им честота. Всяко едно свързване се отчита и записва като точка. Участници бяха най-добрите и най-запалените радиолюбители от цял свят. Съревнованието помежду им бе голямо, затова и продължителността на състезанието бе 4 часа. Точно в 15:30 часа бе поставен край на състезанието. Всеки самостоятелно прибира своята техника и се отправя към хотела. Съдийската комисия обработва резултатите и в 20 часа бяха обявени така очакваните резултати, придружени от грамота и награди за победителите. В индивидуалното класиране на 3-то място е Борис Сапунджиев, 2 Атанас Атанасов и 1 бе за Владимир Лазаров. Като разликата в крайните резултати в класиранията не бе голяма. В отборното класиране нещата стояха последния начин. 3-то място отиде при Андрей Казански и Андрей Котовски. 2 бе за Иван Дончев и Борис Сапунджиев, а 1 за Боян Петков и Владимир Лазаров. С това приключи състезанието за радиолюбители Пирин 2011. Макар и да не е толкова атрактивно, това хоби има своите привърженици у нас. Надяваме се, че ви е било интересно. От нас довиждане, до след